момента се копае на новия корпус на училището в Несебър. Дойдохме да проверим. Единствено бяха работници на терени багерите, които копаят. Зоната влиза в охранителна зона на античен некропол Несебър, т.е. той е обект с архитектурен обект с национално значение. Като такъв трябва да има представител на музеите постоянно, който следи да не вземе, да знаете. Тук при разкопките на паркинга миналата година излязаха антични гробове. Нямаше представител на музеите, както и контрола на обекта също не беше на терен. Сега сме извикали музеите и ще ви държим в течение какво се случва с тази проверка и дали имат нуждата на надлежна документация, съгласувка с Министерството на културата, Националния институт за културното наследство и всичките останали документи, също така и акт номер 2. Никъде не се вижда, че обектът е некропол с национално значение, археологически обект с национално значение. Тоест, трябва да има съгласовка с Министерството на културата и Национална агенция за паметници на културата. Казва, че има всички документи. Това са отписаните документи. Други документи нямате, които да ви разрешават. Друга съгласовка, друга инструкция, това е което имате. Тук вече има опасност да се пипне гроб в тази дълбочина. Говорим, че в тази дълбочина тук вече са били гробове, т.е. те вече са на ръба на... паркинг, където беше. Да. След някъде Ами тук вече има 1,50 м. Те вече копаят на 1,50 м. Само горния плаш ще взема. За ръба. 1,50 м. Да. Да. Еми даде, ма те на 1,50 м са гробове, това е, че вече сте в рискова зона.